two peaks from left and right. Ето ни на Превалски чукар If the- In the center? с Калоян. Now you have to go down. Това е табелката You have на Превалския. some meter side of normal. Ето панорамата, много тежък преход. Много. All the way. Направо душата излезе тук. Okay. Панорамата е един Can you път. reach the Terno shelter? Да говори нещо с If you want, I can момичето от Колумбия. Number when you in Sofia to call me. Ето панорамата към Джангал. Мумин двор. Каменица и Оварника. Симо, Малка коментирай. каменица. Уморен съм. Симо, коментирай! Yeah. Уморен! Estoy muy cansado. Ето ги вихрари кутево, тук машлийски бъндеришки чукар. Това е Pero quiero Plus. dormir. бъндеришки, Ahora. машлийски. Quiero dormir. Кое? Yo también. Мозговишки. Но общо взето много тега връх, много мъки. Направо ни излезе душата с ситуация тотално. Но панорамата е топ. Call me. Супер, много сме доволни. I have seen Ето. here. Всичко се вижда.